Уважаеми дами и господа, много ми хареса обученията на някои полицаи посока Париж, от Варна, посока Париж, Франция. Обаче хареса ми технологите от Бургас, посока Виена, Австрия. И малко ми удобно за реката военна психиатрия град Добрич. Останалите области посока Шумен, Ловеч и директорката и останалите посока София. Та, четвъртия пример, малко неудобно за КЗП АТИ да възануля. КЗК АТИ и КЗП Communication нещо, уеб сайта на Европейския съюз, Европейския съд, от 1 ноември 2007. Кой какви права, как, защо, по каква причина за лагалката в правосъдието с измислени свидетели за чуждо, което пък еднолично собственост в статистата го коментираме, като водещ на медии, радио и телевизията. В интернет пространство в аз Антони Найденов. Та, било доста неудобно и още едно нещо. Имаме ни правници имена да не споменаваме. Но когато споменава някои имена на най-високо ниво и с примерите, било доста неудобно, няма резултат. С битови сметки всеки месец плащаме. Относно променлива величина с сексуален комуникационен статус без отговор, като кандидат служител и служител, с здравно-финансова и икономическа част, относно статистиката обезщетителни сметки, или сметка обезщетителност спрямо Бермудския триъгълник вътре, относно рекета с мнението правна кантора доплатен, двата Бермудски триъгълника, било неудобно, нямаме падна. Относно частен сектор, държавния, било неудобно, как не мога да правите проблема. Та било неудобно, ако сте платени, по принцип нямате избор, защото сте пуснати от Министерството на отбраната, военна психиатрия вътре, МВР психиатрията вътре, здравеопазването вътре, правосъдието вътре, 112 вътре, новите. Било неудобно, че на мен ми доста неудобно, че ви кои бяхте да изнувате комисиите на етажна собственост в София, посока други областите града, както и в Добрич. Та било доста неудобно, че тази информация имат през цялото време, защото аз съм един от примерите, които аз изграждам нещо, което не е ваше, което пък вашето не е мое, което пък аз го коментирам, че е вярно, посока горе датчика, че не знам, ако си апгрейдате софтуера, посока, кой е новия софтуер, посока с копчета с бутон смарт устройство, от 2012 до 2011, кой е бил виновният, посока приятеля вътре, вънка, че засядате вече зъбите на хората като пешеходци, било неудобно и как се скриете в демографията, между хаповите лекарства от неврология до психиатрия, разликата спрямо скопяване на самоподаването, развитието и развитието спрямо инвитро бизнеса, Бермудския тренинг три пъти, че куче души си за 3 лея, че няма с 3 лея, от статистите, че правил проблем за някакъв пръстен, който не е твой. Всичко добро за разликата, измислените с продължението, бяхте виновните под въпрос. Всичко добро и пожелавам и разлита нищо общо. Аз съм от Държавна агенция безопасност движение по пътищата. Общо, във военна психиатрия в Белгия много убивате наследници. Да, с разлите от Евразийския съюз, от Европейския съюз, от Великобритания, в Сърбия транзит автобана 4-4. Потвърдено вече с пътата безопасност, малко по-късно. Както в САЩ, в Нью-Йорк. Благодаря за вниманието, обаче аз не мога да плащам само лимони и банани да ям. И кафе да пия, и цигари в жълт свят. Всичко добро. Камо ли за пясък?